squashers of dreams. Now, I don't know why these people do this. I don't know why the naysayers or squashers do this. Probably it's because they failed in their lives. There's some shortcoming that they experienced or someone else squashed their dreams. And in their unconsciousness, they go around squashing other people's dreams and telling them that they can't do it. И от години се разхождам и тези мрачни места, където се намират хората с камъни вместо сърца. Вече се чудя дали не съм един от тях. Аз съм толкова бесен, че ще ги направя на прах. Като иска нека комплексара да ме съди. Знам, че всичките му приятели са тесногради. И ще се избухвам, и ще им сипвам. И смислите подобни животи ще им съсипвам. И какво? Насякъде се изкарваш голяма бачка, брат. Сигурно за това те знае целият град. И какво? Сега сте по-интимни с Наталия. Кажи ми честно, поне тая е балия. Разбира се, че си го направил, нали си много корав. Но аз знам, че тебе от тъмното ти е страх. Няма да се занимавам с теб, ти дори не разбираш. Повтарям ти едно и също, но не ме разбираш. Крайно време беше да започне тази битка. Всеки срещу мен да ме сломи ще се опитва. Знам, че нищо добро не може да предстои, след като приятел на приятел почва да вреди. Крайно време беше да започне тази битка. Всеки срещу мен да ме сломи ще се опитва. Знам, че нищо добро не може да предстои, след като приятел на приятел почва да вреди. Някои девственици от години лапат пениси и ми викат, че така изразявали себе си. В обществото ти си най-долната оттайка. Жената, която ти е родил, се срамува да каже, че ти е майка. Имаш доста плоски гърди, нали? На този дет си лапало ще потвърди. Къде отиваш, да не би да се засрами, че на мангали си лапала големите салами. Моя милост още може да те храни, защото моите рими са добре подбрани. Всички от обкръжението ти са насрани. Твоите са дълбоки, а моите зараснали рани. Не разбрали бе, че ще станеш червена от чамарите. Отивай да изкарваш някой лев по магистралите, защото твоите приятели са ебахти за спалите. Че те като те гледам ще умреш от глад. Сега видя ли какво е мръсната гад? Отдавна такива като тебе казват какъв съм бил. Оказа се, че доста съм ги надценил. За това, че съм най-добрия не претендирам. Просто пътя към успеха си пробивам. А живота е 50% мисли и 50% импровизирай. Затова по-добре у вас се прибирай. Крайно време беше да започне тази битка. Всеки срещу мен да ме сломи ще се опитва. Знам, че нищо добро не може да предстои, след като приятел на приятел почва да вреди. Крайно време беше да започне тази битка. Всеки срещу мен да ме сломи ще се опитва. Знам, че нищо добро не може да предстои, след като приятел на приятел почва да вреди. That's not to say that I'm regretful for where I am today, because every experience that we have leads us to who we are and where we stand, and that's always the right place to be. But there may have been a very different outcome had that one negative person not dropped his seed in my consciousness and I personally let it grow. These people will drop seeds on you. Don't let their fucking seeds grow. It's up to you to water and nourish that seed. When they drop it in you, don't do it. Ignore it completely. You know what's in your heart. The seed that's been planted in your heart by God, or the universe, or Allah, I don't care what you call it, the animating force of the world has dropped a seed in you of potentiality that far exceeds even your imagination. Don't let some asshole drop some shitty seed in you and then you water it.